При първите си участия на Олимпийските игри българите не успяват да се класират на предни позиции, но това не ги обезкуражава. Така се стига до паметната Олимпиада в Мелбърн през 1956 година, когато Никола Станчев спечелва златния медал в свободната борба в категория 79 кг. Това го прави първият български олимпийски шампион. Подобна личност заслужава да бъде по-добре позната и за това сме посветили този епизод на него. Никола Станчев е роден на 11 септември 1930 г. в село Твърдица, Бургас. Още от дете наблюдава многобройните народни борби в Странджанския край. Въпреки това, житейският път на Никола се пресича с борбата на сериозно ниво съвсем случайно. През 1949 година младежът е привикан в Ямбол, за да свидетелства по дело. Във влака той се засича с борците от Грудово, които отиват на републиканското първенство. Изненадващо, те го канят да дойде с тях. Никола има голямо желание да продължи към столицата, а освен това делото в Ямбол се отлага. За съжаление обаче, липсата на каквито и да било финансови средства го възпрепятства. Младежът обаче е непоколебим и готов да направи всичко, за да стигне до София. Събира стотинки на гарата и в крайна сметка, макар и с известна доза късмет, успява да осигури сумата и заминава за столица. Още със стъпването си в залата той успява да впечатли своя наставник, който го нарича самобитен талант. След 2 години вече е привлечен в ЦСК. Влиза и в националния отбор, след което започват и международните му изяви. Първият сериозен успех в кариерата на страндженеца е именно Олимпиадата в Мелбърн. Състезанието започва добре за Никола. Той побеждава с 2-0, един от фаворитите за спечелването на титлата. Грузинеца Схиртладзе, от когото има 3 загуби преди това в Олимпиада. В следващата среща Станчев се изправи срещу японеца Кацумарото. Всички очакват успех от българина, който има 2 победи срещу опонента в предишни състезания. Изненадващо обаче, японецът го побеждава с туш. Тогавашният правилник позволява след 1 загуба даден състезател да продължи борбата за титлата, но при далеч по-тежки условия. До финала, а и на него включително, борецът трябва да побеждава само и единствено с туш. Възможността за победа с туш във всички останали срещи изглежда невъзможна за специалистите, които очевидно не познават добре българския спортист. Никола Станчев показва, че за българския дух няма непреодолими препятствия. Важно е да се отбележи и заслугата на треньора Райко Петров, благодарение на когото борецът успява да изгради една много печеливша атака. В първата от 3 си оставащи срещи Станчев трябва да се изправи срещу западногерманеца Штер. До този момент той 2 пъти го е побеждавал по точки, но никога с туш. Българинът умишлено използва тактика, в която се прави на жертва и изглежда дори уплашен, оставяйки Штер да вземе инициативата в свои ръце. За всички специалисти изходът от този двубой е повече от ясен. Според тях, с такава борба загубата на българина е неизбежна. Минутите текат, а страндженецът изчаква германецът да стане по-активен. Станчев дори поощрява Штер, като продължава да отстъпва. Така българинът изглежда вече лесна плячка, която дори следващите няколко атаки само се защитава. Тогава от българската скамейка се чува «Давай!». Като мълния, Станчев се впуска в краката на германеца. Секунда по-късно гърбът на Штер се сгромолясва на тепиха, затиснат от тялото на Никола. Това е туш, който дава начало на победната серия на страндженец. Заради прекрасно измислената и изпълнена стратегия, някои чуждестранни журналисти наричат двамата българи големите артисти. Следващият опонент на нашия борец е шведът Линдбланд. 36-годишният спортист има солиден опит на тепиха, поради което трудно може да бъде надхитрен. Тактиката на българина няма как да бъде друга, освен да атакува мощно още от първата секунда, ако иска да спечели с туш. С голяма точност последвалото в срещата е описано от пратениците на Народен спорт. След трудната победа Станчев достига до финала, на който му предстои да се изправи срещу още по-голямо препятствие. Там той среща смятания за непобедим американецът Алан Ходж. Срещата започва като пръв в партер е българинът. Ходж го хваща в най-добрата си хватка – вълчи капан, и след секунди от носа на Никола потича кръв заради липса на кислород. С последни сили страндженецът удържа до почивката. Идва ред на американецът да застане в партер. Станчев му прилага любимата си техника – чарека, с която печели 90% от своите срещи. С нея той тръшва непобедимия американец, като ударът в земята е толкова силен, че след обявяването на победата Ходж остава неподвижен на тепиха.
Съдиите обявяват победа с туш на българин, а това означава златен медал и първа българска олимпийска титла. След Олимпиадата Никола продължава да се бори. 11 пъти става шампион на България, като 8 от тях в свободна и 3 в класическа борба. Печели и балканската титла. След като се отказва от борбата, се заема с треньорство. 2-3 години е помощник на Райко Петров в националния отбор. Въпреки своя опит, той не успява да се утвърди на новото поприще. Животът след борбата не е никак лек. Той живее в малката си къща в село Твърдица, която има едва една стая. До 2003 година преживява с скромната пенсия от 110 лева, а съпругата му Елена вземала едва 50. Общинската структура на СДС в Бургас и кметът на родното му село Сотир Йовчев решават да помогнат на великия българин. Те ангажират строителна фирма, която се заема с издигането на къща за бореца. Огромна помощ оказват Боян Радев и други изявени бургаски борци от миналото. За нещастие, няколко месеца преди къщата да бъде готова, на 13 юли 2009 година Никола Станчев си отива от този свят. В знак на почит в село Твърдица е открит негов паметник през 2011 година. Никола Станчев е наречен от треньора Райко Петров Гагарин на българския спорт. Неговият колега и приятел Боян Радев го определя като патриарх на големия български спорт. Със своето уникално постижение от 3 последователни победи с туш на Олимпиадата, Станчев остава завинаги не само в българската спортна памет, но и в тази на останалия свят.